Здравейте от Сайгон, аз съм Лора. Това е втория ми ден в този град. Втори и ще бъде последен. Ще се разходя днес целия ден из града и въобще няма да се връщам тук, където ще пренощувам. Ще обикалям по улиците, ще се возя на моторче, ще опитвам вкусна храна, ще се забавлявам и ще говоря с местните, така както аз мога и така както те биха ме разбрали. Гледайте! Както го виждате, на моторче съм в Виетнам. Тук трафика е леле майко. Предпочитам да не гледам трафика. Искам да гледам. Виждам цветя, значи пристигнах, оцелях. Първата ми спирка за днес. Сайгонския пазар Димитър Петков или пазара на цветята. Няма да купувам цветя, макар че ми се иска. Ще погледам, защото мисля, че е красиво. И ми струва автентично. Не виждам много туристи. Пазарът на цветята се оказа една огромна алея, пълна с всякакви магазини, предлагащи цветя. Свежи, изкуствени, много декорации. В пресечките също предлагат цветя. Там дори попаднах в истински жилищен квартал. Хората си живеят и продават. Но тук идват единствено ако имат да вършат някаква работа, да си купят цветя, украса и заминават. Аз като турист, освен да се порадва малко на цветята, няма какво толкова много да правя, така че е време да се кача отново на моторче. Отивам на друго място. Хайде! На пазара на цветята ни отказаха моторчетата да ни закарат до следващата ни дестинация и понеже е на 3-4 км вън е супер жега, взехме такси. Ще видим колко ще излезе за 3-4 км предвиждането от точка А до точка Б. Има климатик. Пристигнахме. Винасун е фирмата такси, която си взехме. Тя е препоръчена от нашия гид, с който бяхме на Меконг Ривър. Казва, че не лъжат. Има фиксирана тарифа, която си е супер добре. За тези 3-4 км разстояние в супер натоварен трафик ни взе около 77 000 долара. Тарифата е 15 500 на километър и шофьорите са в нещо като униформа с вратовръзки и бели ризи. Сега Чайнатаун ме очаква. Не точно, но района е такъв. Супер натоварен пазар. Даже някои го наричат големия пазар. Пълно е с всякакви стоки. Сградата е зад мен, но и отпред има много места, откъдето човек да си купи какво ли не. Това е Бинтай маркет или китайския голям пазар. Препоръчаха ни го от мястото, където спим и сега ще ми е интересно да видим дали се различава от другия голям пазар в града, който също предлага всякакви стоки. Дрехи, буклучета и какво ли още не. По средата пазара изглежда по този начин. Има пеки, приятно, може би ако не е чак толкова горещо, колкото е сега. Не случайно няма никой тук. Това са маски за лице, тук се продават във всякакви размери, всякакви цветове шапки, има и детски. В последно време в нашия град има нужда от такива. Това е царството на шапките. Има всичко. Диор, Шанел и всякакви други. И толкова милиони моторчета в тази страна. Това е сериозен бизнес, да предлагаш каски. Тук са домашни потреби, всякакви пластмасови изделия, а напред виждам, че има вече някакви храни. Накрая. За 30
2000. Не е лошо дъска за рязане, само е тази част не ми харесва, но лесно мога да я махна, пък си закача с нея, става и за сервиране. Дали е лепено, изглежда цяло парче. Определено има нужда от ветрил. Преди малко бях в един магазин и жената ме снима. За пръв път, както съм във Виетнам, някой ме снима. Това ми се случваше често обаче в Китай, но нали съм в китайския пазар. 50? Колко? Пътични са, нали? Българи. Bulgari, Mona, говорит по-русски. Здравам, гадам! Спасибо. Желаю вам Русия, България, Хунгри, мои друзья! Да, Взех две шапки за подарък, рисувани и много симпатични, малък размер, лесно ще ги пренеся. Пазарът е супер натоварен, но наистина много. Просто е невъзможно. Има толкова хора, моторчета и стока на едно място и всичко да е фекшън. Както виждате, пакетите са грамадни. Този пазар е предимно за търговия на едро. Много горещо в този пазар. Той е предимно за търговия на едро и няма какво чак толкова да търся тук, защото няма намерение да купувам някакви количества китайско-виетнамска стока, но все пак го видях и ми беше интересно. Срещнахме и виетнамец, който е бил 30 години в Русия. Влязоха ми в употреба 2-3 руски думи, които знам. Човекът беше много любезен, много готин и усмихнат, както повечето виетнамци, които срещах. Сега е време да отида на друго място. Ще видя къде от високо. Пътувам с такси, по една случайно с същия човек, с който отидох на пазара. Той си чакаше отпред, така че ето ме пак в безумния трафик, на хладно, студено, ще удрем на 6 км са до тази висока сграда. Има само един път нагоре. Vitexco Financial Tower, висока 262 метра, има 68 етажа. В момента съм на 49 етаж. Мястото се нарича Saigon Sky Deck и е пълно с туристи, които се любуват на 360 градусова гледка. Целият град се вижда от тук. Има и много други интересни неща. Като например бинокли, с които може да наблюдавате какво се случва долу. Места, на които да си направите интересна снимка. Както и малък музей, в който са показани традиционни виетнамски дрехи. Има и табло с историята на Сайгон или Хошиминци. Платна вода и малък сувенирен магазин. На горния етаж има кафе, а тук малко са местата, на които можеш да седнеш, но ще се възползвам от тях. Това е най-яката интерактивна карта, която съм виждала някога. Има всички важни точки в града, можеш да приближаваш, да търсиш Google Maps, всичко е с тъчскрин. Модерна работа. Горещо. Сладолет. Много ми харесва. Намерих във Виетнам вкусен сладолет. За трети път ям от това място. Хибискус и матча. Зелен чай. Много добре. Вън е 40 градуса. Слагат истински плодове в сладоледа. Главната млечка. Има много хибискус. Това е централната улица, която вечер става пешеходна и на нея има много атракции. Ето тук, например, е построена сцена и сега правят някакви репетиции. Явно до вечера ще се виквят. Така изглежда тази част на Сайгон, без светлини, има далеч по-малко хора. Аз съм тръгнала към централния пощенски офис да го видя последно.
нещо много интересно. Банани, виждате ли, сушени, направени така като килимче. Жената леко ги затопля, би трябвало да са много вкусни. Не са хрупкави, това си е улична храна. Много е приятно. Very good! Зад мен е сградата на Централната поща в Кошемин. Тя е една от най-красивите в града. Строена е 5 години и е завършена през 1891 година. Нейн създател е френски архитект и е супер красива тук. Винаги има много туристи, дори вечер. Но естествено по-атрактивно е човек да дойде през деня, когато сградата е отворена и вътре може да влезе, да поснима и да се полюбува на красотите. Пропуснах да кажа, че това все още е действаща поща. Тук може да обмените и пари и да купите дори сувенири. Много ми харесва, че тавана е супер просторен, а долу пода е много красив. Пощенски марки. Когато бях малка, съм виждала не малки колекции от тях. Харесват ми. Интересно дали някой сега ги ползва, дали изпраща писма. Ставили са телефонните кабини от едно време тук като туристическа атракция. Всичко е направено от масивно дърво, има и масивни пейки. You want a banana? Това е супер стара сграда, съдя по асансьора, с вити стълби. Тук ще пия кафе. Попаднах в едно кафе, което го бях виждала в интернет само. То беше препоръчено на няколко места, както че ми прави добро кафе. И идвали много хора, за да си правят снимки за Инстаграм заради часовника, който е зад мен. Виждате ли го? Имало си специален хаштаг, който използвам. Ще питам сервитьора да ми го каже. Той, между другото, е от Братислава. Не е местно. Това е виетнамско лате. Прави се с виетнамско кафе, подсъдено кондензирано мляко и допълнително прясно мляко, като има и лед, защото е студено. Супер! Може да се поръча и в горещ вариант. Докато бях в кафето, вече навън е тъмно и чувате какво се случва. Отивам да изям една гореща супа. Супата, която ще ям, може би се сещате, че се нарича фо. Най-известната във Виетнам. Бульона никак не е лош, доста е силен. Дойдоха и десертите. Поръчахме си два. Крем карамел, това е чисто любопитство. Много обичам десерта, но вижте. Поднасят го с купчета лед, за първ път виждам такова нещо. Има шупли, но като цвят карамела много ми допада. А другото нещо, таро с кокосов крем. Нямам търпение да го питам. Таро корена е богат на нишесте. В много рецепти се заменя, може да замени картофите, да. Защото е с нишесте, става за пържене, за печене. Ето тук е пюриран и мисля, че е залят с този кокосов крем отгоре, който всъщност е по-сладката част. На пазара е пълно с тези корени. Капвам и излизам навън, на жегата. Тук е доста приятно. Завършвам днешния ден по-виетнамски с студено кафе, с подсладено кондензирано мляко в него, много лед
и ми поднесоха студен жасминов чай, който не съм поръчвала. Има го на всяка една маса. Гледам флотилията от моторчета и коли по улиците и се наслаждавам на приятните вентилатори. Виетнам е държава на контрасти, спор няма. Но като пътешественик често ми се случва да се сблъскам и с положителни и с отрицателни неща. Но накрая винаги оставам с положителните. Толкова много видях, макар и кратко за 8 дни. Това не е достатъчно време да се посети и да се види повече от Виетнам, но, както се казва, малко, но от сърце. Държавата се разделя на 3 основни части – северен, Централен и Южен Виетнам. Аз имах щастието да посетя и трите района и добих някаква обща представа за това как живеят виетнамците, каква храна ядат и ми направи впечатление, че са много усмихнати. Всички до един. Надявам се видеята от Виетнам да са ви харесали и по някакъв начин да са ви запалила и вие да посетите тази екзотична страна. Не само е екзотично тук, но е доста пусто, има красива природа, умерен климат, даже е доста горещо, всъщност не е умерен климата, но декември месец е перфектно за пътешествия. Плюс това Виетнам е бюджетна дестинация дори за нас, българите. Като изключим самолетния билет, който не е много евтин. Със следено кафе и студен жасминов чай слагам край на моето пътуване в Хо Ши Мин Сити. Утре рано сутринта ще хвана голям самолет до Катар, а след това до София. Дано видеята от Виетнам са ви доставили удоволствие, което така бих се радвала и то много. Аз съм Лора и ви казвам приятен път. Чао и до скоро! И да се абонирате за канала ми, ако не сте го направили до сега.